ден се завръща след рекламите в студиото с професор Гарабет Минасиан, бивш член на управителния съвет на Българска народна банка. Здравейте! Добър ден! Темата ни е предстоящото искане за увеличение на, максим... на, прага на максималния осигурителен доход. Нашите зрители, вероятно, вече знаят. Финансовото министерство намекна, че ще иска увеличение рязко. В момента тава прагът е 3400 лева, може би ще иска 3600, 3800 или 4000 лева таван. От синдикатите пък вече обявиха, че искат... Айде, не обявиха, но един от представителите на синдиката написа при някои дни една програмна статия, в която да поиска 5500 лева максимален осигурителен доход. Господин професор Минасян, много рязко увеличение. Защо се налага такова нещо? Ами, ние трябва да свикваме на, на такъв тип а, раздвижване и изменение на... На различни видове плащания. Това, що се касае до социалните осигуровки, те трябва да се разглеждат като елемент от, от, от системата на данъчно обслужване и данъчно а, натварване, за това, защото а, те отнемат а, част от а, заработените доход. доходи. Нали? Работата е в това, че от една страна имаме а, силен натиск за увеличаване на социалните дейности, а от друга страна това трябва да се по някакъв начин да се финансира. Трябва да има някакви приходи. От къде ще дойдат тия, тия приходи? И тук, разбира се. А, Нежеланието на редица правителство, включително и това правителство, да преразгледа общата данъчна система. това защото това, на което сме свидетели, е пипане на отделни елементи, нали? Къде е било на ДДС, къде е на елементи на... Ето в повечето случаи надолу преразглеждаме ДДС. Моля. И в повечето случаи преразглеждаме ДДС ставката надолу, не нагоре. Ами, а, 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 значи, въпросът е дали трябва да гледаме едно по едно някъде си нещо, да натискаме за това, защото има натиск някакъв от някъде си, нали, на който не можем да издържим, или трябва да предприемем а, едно цялостно преразглеждане и Добре. цялостна конструкция ако, на данъчната ако, система. Ако влезем в осигурителната система, 3400 лева е в момента прага, прокаран от Асен Василев по време на първия му редовен мандат. Сега, ако речем, че има около... че дигнем това на 4000 лева, това означава, според мен, е някъде около 600-650 милиона лева повече в осигурителната система на НОЙ, където дефицитът е 10 милиарда лева. Е, какво ще направим с 600 милиона лева повече? Ама това, това не означава, че трябва да се откажем изобщо, да кажем. Ами така или иначе, ние не можем да се справим с дефицитите. За какво да се... Да, да а, си... от друга страна, ако, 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 ако работим по този начин, ние по-добре направо да дигнем и данъците, за да може да напълним дупката в каза. Въпросът е, че трябва да осигурим някакъв баланс и трябва да се мисли по това въпрос. Това, че някой някъде във времето е допуснал такъв голям дефицит, без да мисли по какъв начин ще се... той ще се финансира и как ще се. Да възприеми, това не означава, че новите правителства също трябва да вървят по същия път. Те трябва да, да търсят начини за достигане на един приемлив баланс. А какъв е начина? Единственият начин е да осигурят по-големи приходи. И тук отново ми се ще е да се върна тая болна тема. За мен е поне е, е болна тема. Имал съм възможност на еднократно да говоря за данъчната система и за плоския данък в края на креща. За това, защото е, плоския данък и данъчната система осигурява приходи в държавния бюджет, е, които след това се преразпределят по различни критерии оказва се, че този плосък данък не изпълни предназначението, за което, с което беше натварено при въвеждането. Тоест, от една страна, логически погледнато е някакси нормално човек да очаква някаква, някакви последствия. Основните последствия бяха това, че при въвеждането на такъв плосък данък, съществени капитали ще се натрупат при капиталистите, които какво ще ги правят? Ще ги инвестират тук в България и, и след това. На много преки чужди инвестиции. Да, не, преките чужди инвестиции сега за сега не са такива. Но не, от... те, те не са обаче между 2007 и 2009, 2007, когато беше въведен, няма ли увеличение? И, 2007 година, той тогава периода беше такъв и той беше рекорден период за България. Много трудно, вероятно ще го достигнем, още повече в относителни измерения. Но работата е в това, че действително се натрупаха капитали и се натрупват капитали в капиталистите, но. Тези капитали не се връщат вътре в нашата собствена економика, а напускат страната. И има много съществено движение на български капитали, които не, не, не се инвестират тук вътре в страната, а напускат страната. Това проблема на данъчната система ли е на това, че в България е на закона е такова, че си, който изкара малко пари гледа да ги извади извън граница? Добре, но а, а, веднага възниква този следващия въпрос. Е, добре. Заслужава ли е, системата да допуска капиталистите да натрупват такива големи печалби, след като няма такава възвръщаемост за, за страната? Е, следва, следва и другия логичен въпрос: Следва ли ние да, да отнемеме този капитал от капиталистите, при положение, че ще го дадем на държавата, която доказа през последните години, по всякакъв начин, че е корумпирана и че изтичат пари от нея? Тук е въпроса за комбинацията от действията, инвестиционните действия на държавата, публичните инвестиции и инвестиционните действия на частния капитал. Те вървят ръка за ръка. Ако, примерно, инфраструктурата не е добра, тогава най-общи смисъл, нали, както пътна инфраструктура, както здравна инфраструктура, постоянно се сблъскваме с това, както образователна инфраструктура. Нека да ви кажа, да припомня, че е, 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 ма, първият български университет, който се. който фигурира в ранжирането, световното ранжиране което се прави ежегодно от различни организации, е Софийския университет, който се намира някъде на 800 или 900 място. И в това отношение ние сме отново на опашката, нали? по, по линия на, на осигуряване на образователно равнище на, на, на хората. Но на здравна, на образователна инфраструктура, инфраструктура, културна инфраструктура, ако всичките тия неща не са в ред, ми това, което ще направи частния инвеститор и което прави и е казва, а, бе, оставете ги, нека да се оправят, след това ще дойдем. Добре, и день, така, ама, ама, държавата, ама държавата прави пък следното. Тя постоянно казва, че няма пари. Пари има, например, едно вътрешно министерство, което е свръхфинансирано, знаем го всички, за сметка на, на парите за, за образование, за наука, за спорт, за култура, каквото щете. Въпросът е има ли достатъчно пари в България, в държавата, така че те да. Преразпределението им да бъде по-добре направено и чак след, когато държавата започне да изпълнява отговорностите си по адекватен начин, да вземе повече пари от хората. Защото, вижте, аз вчера, когато разказвах на моите приятели, че вие ще сте тук и ще говорим за максимално осигурителен дух, това са хора, които са IT специалисти, получават много високи заплати, той казва, вижте, аз нямам никакъв проблем да плащам повече на държавата като осигуровки. Но тя няма да ми върне качествена услуга за повечето пари. Когато гарантира качествената услуга, тогава ще нам повече пари. Въпросът е защо няма да върне. Това добро качество на публичните инвестиции. Кой, ги, а, кой решава тези въпроси? Хората, които ние пращаме там. Ако хора на политиката. Ами, <съща> ние пращаме Еди кой си там в а, Министерския съвет, или в Народното събрание, за да реши нашите проблеми. Ние преценяваме, че Еди кой си, когато пращаме там, той ще свърши тази работа, която ние искаме той да свърши. И след това се оказва, че ние не правим добра преценка. Въпросът е защо българския народ не се умява да направи добра преценка. И тук отново идваме и до въпроса за образованието. За това, защото а, голямата част от а, нашия собствен български народ не, не е достатъчно образован. Особено, не е недообразован. Вол... Ако говорим за економика и финанси, смятате ли, че българския народ има нужда от, от допълнително образование в тия теми. Не говорим само за лични финанси, за по макроекономика. Безусловно. Безусловно има. Аз съм бил повече от 50 години в Българска академия на науките и съм работил и имам впечатление от общуването ми, включително и с управата на, Българска, на Българската академия на науките, академици, които уважавам. Между другото, нека да кажа, че нашия премиер си, академик Денков, той е едно изключение от, от масата академици, които съществуват в България. Много свежо разсъждава, независимо от това, че специалността му е не економическа и не политическа, так, но е химик. успя да се вгради в системата и моята лична преценка е, че той много добре се справя с задачите, които трябва да решава. Но голямата част от дори и от академиците не са в, в тон с, с това, което става в обществото. И те не искат да се занимават с това, което става в обществото. Те искат да, им, да получат пари и да си чувъркат там своите собствени работи без да се занимават с организацията на обществото и управлението на своя собствен народ. Последните две минути да се върнем към основната ни тема, че ние с вас може дълго време да разсъждаваме да. по тия теми. Вдигането на максималния осигурителен доход прикачено към данъчната система. Очаквате ли в следващите години да се покачват не само максималните осигурителни прагове, но и въобще данъците в България? Дори да не говорим за бутане на плоския данък за плавно увеличение на ставките за данък върху доходите, корпоративен данък ДДС. Не, не, а, значи, тук аз преценявам, че не е точно да се говори за увеличение на данъците. Въпросът е структурен. Нали, кои е, слоеве от населението да се натоварват с по-голямо е, данношно облагане и кои слоеве да не се натоварват с е, такова силно облагане. Това, което аз съм сигурен и съм правил опити да покажа, че нашата страна има необходимост и то крещяща необходимост от преразглеждане на данношната система. Добре, много ви благодаря. Професор Гарабет Минесян, бивш член на управителния съвет на БНБ, ни беше на гости. Говорихме си за вдигането на максималния осигурителен доход, което очакваме да се случи след нова година. И много интересно е негово изказване. Той по-скоро смята, че България трябва да премине от, към прогресивна данъчна скала, така че хората, които печелят повече, да имат по-голям принос към обществото. Сега реклами и новини връщаме след това студиото.